жестока цена, която един музикант трябва да плати, е платил с това, че губи контакта с основната материя на своето изкуство, с звука. Но едва ли неща като последните квартети, последните пет сонати, ето девета симфония, мисля, Солемнис, биха били възможни, ако Бетовен беше в реален контакт с музикалния свят около себе си. Такава музика може да бъде родена действително само в изолация. Вътрешна изолация. Когато околната веселба не влияе. Истинският симфонизъм всъщност започва с симфониите на Бетовен. Много оркестри бавят та-та-та-та, та-та-та-та. Той дирижира абсолютно в темпо, което е по-трудно за нас за изпълнение, но той изразява точно мотив, който пита на къде. Той крещи на къде отиваме. И който е много верен и в наше време, защото нещата не се променят чак толкова много. В 18 век той е страдал от много неща. Тогава е абсолютизма в Виена. Хората също са били, голяма част от хората са били празни, не са уважавали класическата музика. Имала, разбира се, една прослойка, която е познавала музикантите и съвременния му Шуберт и т.н. и ги е срещал, но общо взето не е било най-веселото време за музиканти. Самата поява на Пета симфония се обвързва с тази лична трагедия, която сполетява Бетовен в началото на 19 век. И тогава се появява и Пета симфония с този, както каза Шик-Зарш мотив, съдбоносния мотив, който всъщност нищо добро не вещае. И обвързваме с Хайлингенщатското завещание на Бетовен от този период, в който той е пред такава житейска криза, с идеята да приключи живота си, мислейки, че няма смисъл. Но явно намира някакъв свърхестествен начин, почти за мен, да продължи. И композициите му са безупречни. Просто няма никъде нещо, което да човек би си помислил, а той понеже има такива проблеми, може би тук за това така да написаме, те са перфектни. Той продължи и работи много дълго, не като Моцартовите симфонии, които той за една вечер ги написва, сяда и все те се изливат. При Бетовен това е един процес, как на сглобяване на машина, с до всеки най-малък детайл, един двигател, всичко е направено точно. Музиката, симфонията е онзи жанр, който с мащаба и сложността си съответства на романа в литературата. Бетовеновите симфонии израстват върху почвата, подготвена от целия ход в развитието на инструменталната музика през 18 век, непосредствено следвайки Хайден и Моцарт. Масивната архитектура на Бетовеновата инструментална музика обобщава още множество явления, в това число оперната драматургия. Принципите на оперната драматургия, приложени към симфоничната музика, задълбочават контрастите и създават закономерни вътрешни връзки между частите. Постъпките на Хайден и Моцарт, Бетовен създава в инструментални форми величествени трагедии и драми.
Те в огромна степен са инспирирани от историческите процеси, политическите промени в края на 18 и началото на 19 век, настроението в Европа, епилога на класицизма и настъпващия романтизъм. Но не по-малко паралелни състояния провокира в изкуството на Бетовен поредицата тежки лични драми, за които свидетелстват множество съвременници и биографии на Бетовен. Като отбелязваме ярките заслуги на маестро Бетовен пред отечеството и народа, благодарната столица на Австрия почтително го моли да приеме сега и завинаги титлата почетен гражданин на Виена. Няколко месеца след като в австрийската столица приключват шумните тържества от победата над Наполеон, Бетовен е забравен. Неговата публика обаче, европейците, вече знаят, че това е музиката, способна да изрази всички велики въпроси на своето време. Малко след Виенския конгрес, композиторът започва все по-отчетливо да се тързае от мисълта, че всичко е суета и пустота. Почестите, светския шум, след които настъпват тишина и забвение. Кого да възпея? Избягалия крал или клетвопрестъпничеството на императора? В който неговия слух запада, той тръгва по собствения си път и почва да открива неща, защото не може тая фина дантела, която е чул при Моцарт и Хайден, да я следва. Пример за това е именно Петата симфония. Нали? Това е едно страшно лаконично произведение. Първо, тя е една от кратките симфонии. Докато започне, тя свършва. И второ, този мотив е толкова властен, даже първичен, бих казал, защото това е една терца, която се повтаря, може би, 100 пъти в цялата симфония. Но именно това е Бетовен. При Бетовен е борба с ангела. Това е. Ръкописите му са действително удивителни. От момента, в който имената на Моцарт и Бетовен са прогонени от виенските програми, само 9-годишната Леополдина реши да включи в програмата си концерт за пиано от Бетовен. Бетовен вече не прави публични концерти, не се появява пред обществото. Единствено може да бъде срещнат в кръчмата Лебедът, където прекарва времето си. Бетовен, както на времето Хайден, се занимава с шотландски мотиви в песните си. Видимо е съвършено затъпял. Винер Цайтунг, 12 февруари 1817 година. Виена, октомври 1817 година. Всички, които обичах, или бих могъл да обичам, не са с мен. Сам съм в този свят. Покорност, най-дълбока покорност пред съдбата. Господи, помогни ми да победя себе си. Юли 1817, Лондон, до господин Лудвиг ван Бетовен. Лондонското филхармонично общество, където вашите произведения са предпочетени пред всички други, иска да ви благодари за тези прекрасни минути наслаждение и любезно ви кани да посетите Лондон за следващата зима. Вашите приятели ще ви срещнат с разтворени обятия. Познавайки Лондон и неговата публика, нито за миг не се съмняваме в вашите ярки успехи. От името на Лондонското филхармонично общество Фердинанд Рис Карл Нит.
ако бях в Лондон. От цялото си сърце ви прегръщам и благодаря. Филхармоничното общество може да бъде уверено, че ще употребя всичките си сили, за да оправдая високото ви доверие по най-достоен начин. Всичко написано от мен досега е нищо. Във въображението ми сега се носят съвсем различни идеи. Всички ние сме странници, които поемат различни пътеки. Единственото, което ни свързва, са вечните, непоколебими принципи на доброто. Това са редове от последното писмо на Бетовен до Фердинанд Рис през зимата на 1817-1818 година. След това той престава да отговаря на писмата от Лондон. Рис тъне в догадки и се опитва да се свърже с композитора. Самото представяне на Пета симфония е било, да се знаят тия факти, в театър Андервин при много лоши условия, с една огромна програма за Пета симфония, Шеста симфония, Четвърти клавирен концерт, с малко репетиции в студена зала, пълен крах. Концепцията от мрак към светлина. В крайна сметка аз смятам, че Бетовен в Пета симфония побеждава по някакъв начин съдбата. Бетовен има един опит, който предшества Девета симфония. Това е фантазия за пиано, хор, солисти и оркестър, чийто финал, последната пета част, една пета от пиеста, и като тематизъм, и като функция, и като състав, тя е една скица за Девета симфония. Преди това има една оратория «Христос на Елеонската планина» и «Месеца в до мажор». Паралелно с Девета симфония той пише и «Миса Солемнис». Но това са жанрове, които те предполагат наличието на хора, защото това е оратория и меса. А това наистина е доста смел жест. Фактически да прекратиш една симфонична форма след третия час и да добавиш неизвестно какво. Според Антон Шиндлер, виенската публика поднася на сребърно блюдо щедри възнаграждения на Росини, когато същият е придворен композитор във Виена, докато по това време Бетовен едва успява с цената на много унижения да събере от цяла Европа 450 дуката за тържествената си меса. Тази дълбоко пристрастна оценка е отхвърлена от останалите съвременници и биографи на Бетовен. Те са категорични, че Росини и италианската музика нямат каквато и да е вина за нещастията с полетели Бетовен. Нещо повече, самият Бетовен отлично знае това, защото отваря вратите на дома си за Росини. Нима това проклятие ще виси над мен цял живот. Но аз няма за какво да се оправдавам. От мига, в който чух за първи път героична симфония, ме преследваше една мисъл – поне веднъж в живота си да видя създателя й, да видя Бетовен. И когато най-сетне стоях пред вратите на дома му, изпитвах такова вълнение, че едва да се изкача по стълбите. С нищо не мога да сравня потресението си, когато го видях.
Пред мен стоеше старик, на чието лице дълбока печал бе застинала като маска. Само малки черни очи пронизително светеха под намръщени гъсти вежди. Мълчах. Не успявах да промълвя нито дума. Млади човече, вие сте авторът на Браснаря, нали? Каза Бетовен, ставайки от масата. Послушайте съвета ми. Не изкушавайте съдбата и никога не изоставяйте избрания от вас жанр. В него вие нямате равни. За тази среща свидетелства в биографията на Бетовен Румен Ролан, който цитира думите на Роберт Шуман. Пеперудата, пърхайки с крила, пресича пътя на орела. Но той се отмества от пътя й, да не би замахването на крилете му да не я унищожи. Финал, който е абсолютно първо нещо в света, такова написано, повлияно от Шилер. Изключителна част е. Сама по себе си тя е точно ода на радостта. Тя има нещо от симфонията, защото се повтаря мотива от първата част, но тя е като едно съвършено ново и друго произведение. Одата на Шилер е датирана от 1785 година. Има втора редакция от 1803, т.е. 1785 и 1803 има втора редакция, с незначителни, не големи, но значителни изменения в текста. Бетовен използва одата във време, когато, така се каже, историческата акустика е съвсем различна от времето на създаването на одата. Трябва да напомня, че това е периода на Штурм от Дранг, това е дружбата с Гьоте, това е особеният контакт, конфликт с Фридрих Елдерлин, това е също контакт с Ленц. Детайлно проучил фактите и документите за живота на Бетовен, Румен Ролан признава. Като разказвах историята на този удивителен живот, една мисъл ме измъчваше. Не добавям ли към скръпта на тези, които страдат, скръпта и на моя Бетовен? Дали не е по-добре да хвърля едно покривало над тази бездна от печал, както правят други, да наблегна на героичното? Но всъщност аз не съм обещавал щастие с цената на лъжи. Бетовен многократно се обръща за помощ към Гьоте, напомня за себе си с молба за помощ на тогавашния министър в двора. Случи ми се да опозная Бетовен. Талантът му е изумителен. Той несъмнено е прав. Светът е отвратителен. Но той обогатява този свят с толкова радост. Когато чух това буйство, то ме ужаси. Той стои на ръба на бездна, отвъд която е смъртта или безумието. С тези думи Гьоте признава таланта на Бетовен, но според Антон Шиндлер, въпреки това се отнася доста равнодушно към дребните му просби. Великият олимпиец, твърде горд, вероятно да говори за своите драми, не помага и на композитора Бетовен. Стефан фон Бройнингер и Антон Шиндлер са единствените от по-близките до Бетовен, които по това време са в Виена.
Антон Шиндлер е негов неплатен секретар. В последствие той ще предаде на музея в Берлин тетрадките, чрез които Бетовен общува в последните 10 години от живота си. Заради младостта си и факта, че може би не познава толкова добре композитора, той не може да предположи какви тежки терзания разкъсват душата му. Не знам, посланието е много особено на тая симфония. Аз си мислех, самото християнство на Бетовен е край, то е много проблематично. Разбира се, най-сериозната територия, на която се води тази битка е борба с ангела. Пак това е мисъс Оленис. Когато завърша по-скоро с примирение, отколкото с... Това е много странно, Дона Нобис Пацем. Дай ни мир. Един буквално замиращ старчески унес. Така завършва. Бетовен към края на живота си, той, така скажи, надмогва своята най-силна до този момент страна, именно разработката, сонатната форма, сонатното мислене, и се насочва към вариациите и контрапункта. Штудирайки музика от Палестрина, трудове по контрапункт, той цял живот искал да напише, непрекъснато искал да напише една много майсторска фуга, в резултат на което пише множество, може би не майсторски от гледна точка на Фукс и на неговия учебник по контрапункт фуги, но удивителни по своята свежест и първозданност. И в финала на соната опус 110 и в Мисъс Олемис, там какво да говорим, и в фугатото, в темната фуга в девета симфония, когато съчетават едновременно темата Зайтум Шлунген Милионен и Фройдиша енергията Функен. Те едновременно съчетани в една полифонична конструкция. Спречкване отдалечава Стефан фон Браунингер от Бетовен за известен период от живота му. Той никога не съумява да си прости злощастните караници, разделили го с най-близкия му приятел. И може би и двамата така биха си отишли от белия свят, ако самият Господ Бог не решава да ги сблъска един с друг, случайно, на улицата и да ги хвърли в обятията им. По време на последното боледуване на Бетовен, Стефан фон Браунингер почти не се отделя от постелята му. Отдава всичките си сили, за да помогне на умиращия си приятел. Няколко дни след погребението му, самия той, в тежко здравословно състояние, отива на разпродажбата на вещите на Бетовен, за да откупи и спаси каквото е възможно. Така оцеляват два женски портрета, един том от Одисея и няколко семейни реликви, притежание на Бетовен. На този приятел на композитора принадлежат думите. Всяко време има своя син Божий, своя виш човек. Ако между него и нас има сходства, с които толкова сме склонни да се утешаваме, това е защото и ние, и той сме създадени от една плът, не повече. Това, което понякога можем да простим на него, нямаме право да прощаваме на себе си. Защото единственото, което имаме, единственото, това може да бъде доброто, отзивчиво сърце. Ако нямаме и него, какво тогава ни остава? Със всеки музикант, не само за мен, Бетовен е една от най-важните фигури в това изкуство. Защото няма просто такъв новатор, гений и в истински пълния смисъл на думата. Музика с такива послания, с такива идеи заложени в нея. Бетовен е, може би, най-важното име от целият той пантеон от композитори и изпълнители, за всеки един музикант, във всеки един етап от неговото развитие.
Романизираната биография за Бетовен, която Ромен Ролан създава, не е толкова документален портрет на композитора, колкото стремеж да бъде описан идеала, съвършения човек и творец. Онзи, чиято роля в собствения си живот, големият пацифист, носител на Нобелова награда за романа си Жан Кристоф, формулира така. Възможността да живееш без да губиш надежда. Знаете ли кой беше мой другар и спътник в тези три дни и три нощи, когато по прашните пътища на световната война се търкаляше огромната вълна на френското отстъпление, а по петите му неприятелското нашествие? В главата ми, изтързана от грохота на оръдията, неизвестно откъде и защо, изведнъж изникваше тази чудесна песен. Тя живя в мен трите дни и нощи, осветявайки потопения ми в мрак разум. А после отлетя, оставяйки в душата ми мир и светлина.